Отчетният период, вероятно, има предвид, не на договор. Не ли ви засичат от една дата до друга дата, ви засичат? И сега получава как получи съобщението за това нещо, че от 14 януари до 13 февруари за един месец съм натрупал 42 лева музикално изпълнение, които аз не ги искам. 4 пъти идвам при вас, първи път идвам при вас. Аз не разбирам това, което сте искали от мен, реално съм го направил. Не искате да ви спорим? Днеска разговарям с някой Георгиев, след това с някоя жена и тя ни излъга, че отпадна, музиката продължава. Свързахме се с някой си Георгиев на 1888 и той, ама това дало, това дало, така и така, и накрая на кашата сега вече е изключено. Обаче тези 1442... Там между другото има надпис за камера. Да. Ами аз защото искам да говоря с вас. Три пъти сте го излагали човека. Все пак, ако така, мисля, че най-малко не е морално, но 85 години човек, да го лъжите и да му подновявате договора, вместо да му изтриете тези мелодии. Човека дойде с искане при мен. Аз го направих. Значи септември месец е дошъл при вас точно с тази молба да му се махне. Учихте ли си общение, господине, за това, че това ще ви бъде спряно? Какво да направя? Ами аз какво да направя? Значи това, което дойдохте, се опитах да го направя. Съответно колегите, които отговарят за това нещо, изпратиха съобщение, че в края на този отчетен период тази услуга, за която вие сте плащали, ще спре. Добре, как ще обясните, че юни месец идва, подновява се договора, септември идва и ви моли да му махнете музиката, а вие му подновявате за още 2 години договора, без да му обясните, че му подновявате договора. Значи реално... Това си чиста измама. Това си чиста измама, подписано е за още 2 години. Значи, юни, юли, август, септември, 4 месеца след като той си е подновил договора, вие му го удължавате с още 2 години пак. Значи има институции, които отговарят за това нещо. Ама ваша колежка специфично име беше, как беше? Теоргиона. Да, точно тя му е обяснила, че му маха мелодийката, а всъщност му е предложила нов 2 годишен договор. Това е просто, не знам, това не само не е морално, това си е измама. Господин, даде си точно искания при мен, това, което си искаш, ще го направи. Разбирате ли, изумен съм. Този човек може да ви бъде дядо. Значи, аз не знам, за трети път се опитам да ви кажа, че човекът даде си точно искания при мен и аз това, което трябваше да го направя. Не знам какво трябваше да още да направя. Ами ние сега в редакцията, така с дружни усилия, успяхме да му махнем мелодията. Дойде човек и се помоли, защото ни е приятел. И в един момент, може ли да изпадне до там, да идва няколко пъти при вас и вие да го мотате и да правите, не знам, изумен съм. Получихте ли съобщение за това, че съм ви махнал мелодията? Не, получил е сметка за 40 няколко лева. Аз казах, че е получил съобщение. Че да, преди малко получи, така, когато ние звъняхме на вашия кол-център. Тази госпожа на възможност са ви върхна позиция. Аз попитах какво ще плаща на това. Ето какво с нейния плотър тя ми написала. Има ли някъде музика? Къде е музиката? Плюс това сте му взели и първия договор. Къде му е първия договор? Прибрали сте му го? Тук е само анекса. Това е, не знам, нямам обяснение за тези неща.